Как да намерим 30 минути време за себе си в този забързан свят? Всеки ще каже, че няма време да се почине, няма време за това, няма време за онова, но да не забравяме, че ние сме на първо място. Ако ние не сме добре, никой не е добре. Затова трябва да намерим време да се починем. Как може да го направим? Първо, да видим коя е от тази дейност или задача, която може да ни я свършим днес и на нейно място да си отделим 30 минути, в които да направим това, което ни харесва. Второ, тези 30 минути да си кажем, че ще бъдат само за нас и ще направим това, което ни харесва, да се разходим, да гледаме телевизия, да четем, да спортуваме. И трето, да кажем на близките си, че в този час или този ден това е времето само за нас и 30 минути да не притесняват, както ние не ги притесняваме и ги оставяме те да се починат. Не смятам, че е трудно.